Дълбока практика за освобождаване на страха от провал и връщане към собствената ти сила и увереност. Настани се удобно, отпусни тялото, без да има кръстосване на ръце и крака, и нека гърба да бъде максимално изправен. Може да си легнала, седнала, както на теб ти е удобно. Отпусни тялото, главата, гърлото, гърдите, корема, краката. Позволи на цялото тяло да се отпусне. Вдишай дълбоко през носа. И издишай през устата. И още веднъж. Вдишай през носа. И издишай през устата. И още веднъж. Вдишваме дълбоко през носа. И издишай през устата. Позволи на тялото да се отпусне. Позволи на всички мисли да се разпръснат, да излязат от главата ти. И усети как с всеки дъх напрежението започва да се разтваря. Няма нужда да доказваш нищо. Няма нужда да постигаш нищо. В този момент ти просто си. Тук и сега. Сега си представи себе си като малка. На 5, 6, 7, 10 години. Виж себе си в моменти, в които си била критикувана. В моменти, в които си се почувствала недостатъчна. В моменти, в които си била наказвана заради грешката си. Виж това дете пред себе си. Виж как изглежда. С какво е облечена. Как се чувства. Приближи се до нея. Кликни. Прегърни я силно. И кажи: не беше твоя вината. Грешката не означава, че си лоша. Мила моя, грешките са част от ученето. Ти си ценна. Ти си достатъчна. Дори когато не знаеш всичко. Обичам те. Обичам те. Дори когато не си перфектна. Прегърни я силно към себе си и дай цялата си любов, цялата си подкрепа, цялата си нежност, обич, грижа и внимание.
Помилвай я. Успокоя. И кажи, че ти винаги ще бъдеш до нея, ще й помагаш и ще я подкрепяш във всеки миг. И винаги, когато тя има нужда. Прегърни я силно. И когато видиш, че вече се чувства по-спокойна, обичана и подкрепена, си представи как се смалява, става много малка, вземи я и я сложи в сърцето си. Там, където винаги ще бъде до теб и винаги ще можеш да й даваш любов и подкрепа. Дишай дълбоко и издишай. И усети как тази версия на теб започва да се чувства спокойна, обичана, подкрепена, защитена и в безопасност. Дишай, издишай. Сега си представи как от краката ти се спускат големи, дебели и дълбоки корени към майката земя. Виж как на теб има кълбо от златна светлина. Виж как тази златна светлина се спуска през главата и започва да разтваря старите програми и убеждения, стария страх, старите вярвания. Ако сгреша, няма да бъда обичана. Ако се проваля, ще ме отхвърлят. Не заслужавам любов. Представи си тези вярвания, тези стари програми, като нишки вътре в тялото ти. И виж как тези нишки започват да се разплитат. Да се разтварят. Виж как тази топка от златна светлина се спуска през главата, гърлото, гърдите, корема и започва да измива всички тези страхове, стари програми и убеждения. И виж как те се разпадат и през краката ти просто изтичат в майката земя. Виж как тази златна светлина
просто ги измива, разтваря ги и те просто изтичат през краката, през корените и се освобождават в недрата на майката земя. Усети как тази тежест просто пада. Усети как се разтваря. Усети как ставаш по-лека, по-свободна и как целият този товар и това напрежение просто се разтваря. И си кажи: освобождавам страха от провал. Освобождавам страха от грешка. Грешката е част от растежа. Аз си позволявам и си разрешавам и освобождавам страха и всичко старо и ненужно, което вече не ми служи. Дишай дълбоко. Дишваме през носа и издишваме през устата. И сега си кажи: аз съм достатъчна, точно такава, каквато съм. Аз съм смела. Аз съм можеща. Моята стойност не зависи от одобрение, от резултати или сравнение. В мен живее сила, която ме води напред. Позволявам си да заема своето място. Безопасно е да бъда видяна, чута и призната. Избирам ново начало, без страх. Избирам яснота и нов път, който ме води към изобилие. Избирам растеж. Позволявам си да се развивам и да се разширявам. Безопасно е да бъда успешна. Безопасно е да бъда реализирана. Позволявам си да получавам без вина, без страх. Позволявам си да имам повече и да остана в любов и баланс. Дишай дълбоко. Издишай. И когато си готова, бавно и полека започни да се завръщаш. Усети тялото, ръцете, краката. И когато си готова, отвори очи.